Група Балканика е създадена през 2011 година от учителя по музика в основно училище Кулата Тодор Колев. След като влиза в учебен час на тогавашния трети клас, сегашният седми, един от учениците, Чавдар Стефанов, при всяко изпълнение на песен от учебният материал, си е тупал с ръце ритмите. Поставяйки му различни задачи, Колев осъзнава, че Чавдар е музикален талант. След като му предлага да учи народни ритми и стъпан, провеждат и няколко урока, от които Чавдар попива всичко, което му се покаже. Така в учителя Колев се заражда идеята да сформира група от момчета, които да свират на тъпан. Към Чавдар се присъединяват още Сабри Осман, Неджати Найхан и Георги Александров. След много упорит труд и репетиции започват и участия на групата на концерти и конкурси, от които се завръщат с редица отличия. Момчетата бяха съвсем малки в трети клас и те започнаха така с голямо усърдие да работят. Сами в процеса на работата започнаха да творят и да търсят начин да композират своите неща, за което съм много доволен, че сме достигнали до един такъв етап. Гласувайте за нас! Талант си на Казанлък!